Предложението днес е за ароматно панирано пиле. Вижте сега как се приготвя. Трябва да се отделят белтъците на яйцата. Жълтъците се запазват за друга рецепта. И след като белтъците се отделят, ги разбивам на пяна. Сега ще видите как изглежда. Тогава добавям лимонов сок. Отделно смесвам кисело мляко с малко сол и обърквам с разбитите белтъци. Панировъчната смес е от царевичен гриз, пшенично брашно и ароматни подправки. Мащерка, босилек, червен пипер и чубрица. А може и риган за онези, които не обичат чубрица. Така обърквам тази панировъчна смес. Посолявам пилешки кълки и след това подправим със солян черен пипер. Първо потапям в киселото мляко, а след това в сместа за паниране. И за да станат по-хрупкави, в загрято олио запържам за кратко, не повече от минута. После довършвам готвенето във фурна, загрята на 200 градуса, за около 25 минути. Добър апетит!